Здравейте, приятели, аз съм Преско и това е втора част от поредицата на Склад Алфа. Днес ще се опитам да стигнем до новия World, така че абонирайте се за канала, лайкнете видеото и напишете в коментарите каква игра искате да играем за другия епизод. И нека да започваме. За първо взимаме Узи. Видим така. Взимаме граната. Скривам се така да не ни види. Правим Gold Pump. Взимаме за хил. Отиваме директно при този. Така. Докато се зарежда граната, хвърляме и ги убихме. Ние сме с две ареи. Така, чакаме някой да дойде. Хвърляме Узи. Убихме го. Оп. One Golf Pistol. Gold Pump. И завършване с Узи. Добре, нека да продължаваме. Първо хвърляме с бомба. Малко Узи. И не успяхме да го завършим с Gold Pump. Нека да продължаваме. Тук. Само да видим. Ще го апгрейднем на макс пари. Ще го изпитнем и да продължаваме. Така. В играта сме и започваме. Като първо хвърляме бомба. С пистолет ще го довършваме. Само взимаме пистол крапа. Презареждаме. Бам. Узи. Минаваме от другата страна. И се опитваме гранатка за Gold Pump. Нека да... И продължаваме. За първо хвърляме едната бомба. Този идва. Правим му Gold Pump. И с Узи се опитваме. Довършваме. И ги продухме всичките. Отваряме честа набързо. Взимаме диаманти. Така, хора, да ви разкажа. Ще правя нова поредица. Бос. Ще направя нова поредица на Brawl Stars. Не, още не на Brawl Stars. Не! Сега гледайте какво ще направя поредица на Roblox. За сега, ако харесвате видеоклиповете, които правя, може да ме подкрепите, като се абонирате и лайкнете и споделите видеото и напишете коментари на коя игра и каква поредица да направим. Да кажа, че това беше от мен. Надявам се този клип да ви хареса. Ако е така, не забравяйте да се абонирате с камбанка, за да не изпуснете следващите известия, които ще играем. И чао, до нови срещи!